това видео ще ви покажа как да си направите кафе без ток и без батерии в природата. Стана ли ви интересно? Останете до края на това видео. Това е преносимата кафе-машина Vakaco Mini Presso. Изглежда компактна и стилна, нали? Тя е изключително удобна при пътуване, къмпинг или просто за моментите, в които нямате достъп до електричество. Vakaco съдържа всички необходими компоненти за приготвянето на кафе само с помощта на гореща вода. Първо ще добавим гореща вода в резервоара. Втора стъпка, просто добавяме капсулката в кошничката. Няколко изпомпвания машината създава нужното налягане, за да извлече ароматите и вкусовете на кафето. И ето го, прясно приготвено кафе без ток и батерии. Ако и вие сте любители на кафето и често сте в движение, преносимата кафе-машина на Vakaco е точното решение за вас. Не пропускайте да харесате това видео, последвайте ни, а сега е време да се насладя на кафето.